Здравейте хора, аз съм DisoBG. Тук на мен е Кокбо, днеска играем Don't Starve. Само дето играта ми е на руски. Кажи здрасти. Лава риба силно да се чуваш, ако искаш. Добре, ще игра 100 пич. Настрой мир. Така, така. Искам. Само така. Храна да има много, извинявам се. Така, другите няма ги барам. И добри пчели. И свине, защото са добри. Така, така. Аре. Добре. И това. Добре, правим нов свят. И се надявам да ви хареса. Абонирайте се, това исках да ви кажа. Омагай. Да, така става всеки път. Спокойно ще се оправи. Ето, каза ви. И, нека започваме. И добре дошли в Don't Starve епизод 1. И зла пчела са спална. Добре, това е интересно, че са спалнала. Окей. Я убиваю. Но ма кефи като говорят на руски. Не знам що. Кефи. Пуче, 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 пуйка. Пуйка. Медо. Шибанят си, так вот, ну. Кейф май драматичната музика. Те не ми хапат никакъв хелт. Шпукаш, не ме интересуват, че. Стоп. Не ми взеха много хилт. Малко се възвърнах така. Пък. Добре, нямам вече храна, това не е проблем. Извинявам се, че снимам с бандика. Нямам друга възможност, просто и. Ще бъдат малко кратки клиповете, така да се кажем бързо. Нали бе? Да. Смятам я да снимам тази игра. Следващия клип ще е таком. Ще рекламирам. Само един ден ще изигра, даже няма един ден да има. Аз снимам. Да бе? Ага. Другия клип ще помисля. Аре, човек, сега се там няма с ням материали, че направя печка. Аз па печка, бе. Аз даже няма материали, подявали, че направя една братва. Мога, че направя. Мисля да не снимам повечето. Аре, бе, няма ли... Но трябва ли се направя на обрадва? Трябва ми дърво, трябва ми огън.
Не знам. Мога ти направя, брат, два по дяволите му. Прай, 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 брат. Ми. Хедшот. Да, на руски пише тук. Извинявам се. Мога вече да си направя огън. Аз мисля да си направя огъня тук до тази къща, защото един път умрях. Точно когато ставаше ден и се съживих, като бях от тази къща. Ще правя друг. И това беше от мен. Надявам се, ви хареса. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте. И очаквайте още клипове. И айде, чо. Кай, чо. Айде.